Купуването и продаването на гласове е престъпление. С млад и силен екип ДПС се готви за победа в община Венец. Централният лъч на движението и лидерът Мустафа Карадая представиха листата пред симпатизанти. Някои партии идват тук и се заминават и се опитват да ни мътят главите. Ние знаем къде е нашата сила и коя е партията, която се грижи за нас. Но понякога и наши приятели ни подвеждат да гласуваме за тези, които работят против нас. Нали ме разбирате? Аз да ви кажа ли кои работят против нас? Последното приемане на изборния кодекс, гледахте ли как тези хора и господин Цонев, и господин Хамид, и всичките ни народни представители скачаха да се спазват международните правила и ние да имаме правото на информиран избор, и да можем да говорим на майчин език по време на предизборна кампания. Какво направиха? ГЕРБ наложиха забрана. Нещо повече направиха. Крейки се зад един термин, свързан с усетналост. Какво направиха? На база някакви се адреси, които абсолютно незаконно са наложени на нашите брати и сестри, които бяха изгонени от България, не по своя воля заминаха в Турция, наложиха им служебно адреси, незаконно, и след това на база някакви адреси им отнемат конституционните права да могат да гласуват. Обаче ГЕРБ налага противоконституционни текстове в изборния кодекс, но когато дойде ситуация техни кандидати да не отговарят на наложения от тях изборен кодекс, какво правят? Нарушават закона, нарушават изборния кодекс, престъпват закона, за да се оставят своите кандидати. Когато се нарушават по този начин законите, особено по време на избори, това е удар в основата на демокрацията в нашата родина, за която ние дадохме светни жертви, за да живеем свободни и достойни в нашата родина. Да не се мразим. За нас различието не е проблем. За нас различието е богатство и в движението за права и свободи всеки един различен живее достойно със своето различие. Горд и достоен със своята идентичност и като вяра, и като етнос. Затова нашия термин е за етнос. Стабилността и сигурността в нашата родина. Това е движението за права и свободи. И сме единствените. Много е важен въпросът. На кого даваме власт? Властта на кого е? Властта е на хората. Един силен отбор, едни достойни хора, едни хора, които имат и образованието, имат и опита, имат и компетенциите, а те си част от нас, знаят ли много добре проблемите, за да търсим заедно с тях решаване на нашите проблеми. И естествено, кмет на община от първи тур, нашата сестра, нашата майка. Днес се обиколихме колко 5-6 села в общината с автобуса, лека полека да си видим с нашите хора. Да ги видим и те да споделят. Един от колегите казва, бе, сигурно искате не хребан по-честичко да идва при вас. Вика, те всяка седмица е при нас. Какво по-често да идва? Нали знаете кой може да ходи всяка седмица? Който милее за хората. За мен е чест от този висок форум
Първо да изразя своята благодарност на централното ръководство на Движението за права и свободи, че ми се предостави тази възможност за пореден път да се изправя пред вас и да помоля за вашата подкрепа. ДПС! С този екип съм работила и ще продължаваме да работим заедно, за да градим и да модернизираме община Венец. Благодаря на всеки един от вас, че сте тук сред нас в откриването на предизборната ни кампания. Когато имаш добър екип, тогава и резултатите са успешни. А успехът идва с активна работа и с подкрепата на Движението за права и свободи. Скъпи съмишленици, подкрепете ни с номер 55 в интегралната бюлетина, за да вървим смело напред и да продължаваме да развиваме община Венец за младите ни хора, за бъдещото ни поколение. Аз вярвам в нашия успех. Аз вярвам в отбора, който е подреден зад мене. Ние ще успеем, няма и съмнение в това. Винаги сме успявали и този път ще излезем с победа на 28 октомври и ще се поздравим, както обещах през целия ден на председателя на Движението за права и свободи, с повече от 90%, но това ще го постигнем. Тук последните 30 години изборната машина на ДПС никога не е прекъсвала и работи на макс. Искам да ви поздравя за отличните резултати на последните евроизбори, където ДПС община Венец достигна 83% от гласувалите си и се нареди след челните места в страната. Сигурен съм, че всички вие ще бъдете избрани. На последните избори обаче нямахме пълен комплект общински съветници. Надявам се този път всички общински съветници от Общинския съвет на община Венец да бъдат от ДПС, защото тези хора искат точно това. Уверен съм, че ще го постигнете. На господин Крумов искам да пожелая винаги да е на 55 години. Той нещо се обърка в началото. Тук по избори винаги са идвали разни партии, разни политици и всички до сега са се заминавали с празна кошница. Затова нека да им кажем този път поне да не си хабят времето. Нямат място в община Венец, защото тук хората знаят, че истинското, че стабилното, вярното е ДПС, всичко друго е по-слаб. Движението за права и свободи през тези 30 години остана единствената политическа партия, която защитава правата и свободите на малцинствата. Остана единствената политическа партия, която защитава държавата и държавността. Остана единствената политическа партия, която продължава да мисли за нашето бъдеще, чрез нашата програма за ускорено развитие. Днес ние номинираме 100 кмета на общини в Република България. 184 листи по съветници. Приятели, това за нас е показател, че политиката на Движението за права и свободи се възприема от всички български граждани. Това за нас е показател, че доверието към ДПС расте. А за всички нас, политиците и хората в тази зала, това означава, че в най-скоро време
Движението за права и свободи ще заема своето достойно място в управлението на страната. Ако сте забелязали, ние не говорим за проекти. Защото за Движението за права и свободи най-ценното нещо за хората. Какви проекти можеш да реализираш, ако нямаш хора? Ако нямаш подготвени кадри? Ако нямаш обаче и силна политическа сила, която има опита и знанието на местно ниво? Силната и професионална парламентарна група? Достойното представителство в Европейския парламент? Отговорът е ясен. Никаква. Движението за права и свободи гледа на Венец не като бонус, а като ценност. Затова другите политически сили няма какво да се оглеждат тук. Нашият избор е ясен. ДПС. Кого ще изберем ние на предстоящия вот? Ако не кметът, майката и нашият учител, не госпожа Нехлебан Ахмедова. Коя партия ще изберем на 27-ми? Ако не нашата, тази, която гледа с грижа към нас, която чува и вижда проблемите, която има професионализма и най-вече гледа към бъдещето. Това е Движението за права и свободи. Успех на всички, ДПС и победа! Прекрасен екип, но най-прекрасното от всичко е духа, настроението, което има в тази зала. Имате основание, скъпи мои брати и сестри. Всички имаме основание. Ние сме една общност в най-българската партия ДПС. Най-българската партия и има доказателства за това. Защото това е партията на истинските патриоти. Партията, на която хората не разделят хората, а живеят заедно. Нашия основен девиз е заедността. Партия, която осигури и хората й, осигури прехода от победата на тоталитарния режим със своя мирен, но изключително силен протест срещу тоталитарната власт, срещу пороганото човешко достоинство. Партията, която осигури мирния преход на България. Партията, която осигури със своя лидер, визионера в българската политика, доктор Ахмед Доган, осигури нашето европейско и атлантическо бъдеще. Партията, която и днес е в авангарда на всички битки за хората и за нашата родина. Затова имате право, имаме право да бъдем горди. Имаме право да имаме настроение и да ходим на избори с настроение. И да избираме нашите хора, и да им вярваме, и да искаме от партията, и да получаваме от партията. И затова нашия девиз е, винаги е бил и ще бъде, власт за хората. Властта е за хората, за вас. Ние сме само инструмент на тази власт. Ние искаме да служим, да правим по-добър живота ви, да правим по-добър живота в нашата родина и начина, по който ни гласувате доверие, нас не задължава да работим точно така, както вие искате. Да сте живи и здрави, сигурен съм, че този път първото място е за вас. За ДПС гласувайте с номер 55 на 27 октомври. Купуването и продаването на гласове е престъпление.